отново сме тук тази вечер и това е моята приятелка Дона. Дона, здравей, какво ще правиш тази вечер тук с нас? Тази вечер аз и DJ Diaz ще се опитаме да направим едно добро парти тук в клуб Космо. Ще изпеем нашите дебютни парчета Waiting for the Sunrise и най-новото ни Fade Away и парчета от нашата парти програма. Добре, какъв е случаят всъщност тази вечер да си тук в Космо с нас? Всъщност случаят е много специален. Това е стартът на Flash Media. Една медия. Да, Flash Media. И се очертава наистина едно много добро парти. Добре, добре, хайде да ходим тогава. Waiting for the sunrise.